През 2019 в Разград са направени 4 измервания на параметрите за оценка на качеството на атмосферния въздух в пункта в близост до западна промишлена зона. За серен диоксид, азотни оксиди, въглероден оксид, озон и фини прахови частици данните сочат, че концентрациите са в норма. Резултатите от проведения мониторинг обаче отчитат превишения както на максимално еднократната, така и на средно пределно допустима концентрация за сероводород. Най-голям брой превишения са регистрирани през третото и четвъртото тримесечие. През били 5, като при норма от 5000 мг на кубичен метър максимална еднократна пределно допустима концентрация са регистрирани стойности от 32 000 от мг. Извода на регионалната здравна инспекция, че от 2016 година на сам основният проблем с качеството на атмосферния въздух в Разград са превишаванията на нормите на сероводород.